Когато животът на филтрите изтече, контролният блок на Mini съобщава за необходимостта от смяна на филтрите. Това се осъществява чрез предвидения за целта светодиод, който след това свети непрекъснато в жълто. Устройството за управление Touch ви напомня за необходимостта от проверка на филтрите, когато животът им е изтекал. Обърнете внимание на позицията на филтрите за външен и отработен въздух. В лявата версия на компактния вентилационен уред, филтърът за външен въздух е в десния, а филтърът за изтеглен въздух в левия слот. В дясната версия на компактния вентилационен уред, филтърът за външен въздух е в левия, а филтърът за отработен въздух в десния слот. Отстранете капака на филтрите, като натиснете ключалките, разположени отстрани, навътре. Издърпайте двата въздушни филтъра за ръкавите. След това поставете новите въздушни филтри и затворете капака на филтрите. Когато поставите новите филтри, спазвайте позицията на монтаж така, че посоката на въздуха да сочи надолу. За да потвърдите смяната на филтрите на контролния блок на Mini, натиснете едновременно бутона плюс и бутона минус за 5 секунди. Потвърдете смяната на филтрите на блока за управление Touch, като натиснете бутона Filter Changed.